Нова схема за източване на банкови карти. Измамници използват фалшиви услуги на куриерски фирми, за да заблудят търговци в сайтове за стоки втора употреба. Могат ли да бъдат спрени киберпрестъпниците? Стефан Борисов разказва. Стефан Кочев качва обява в сайт за стоки втора ръка. С него се свързва Тодор, който пита за състоянието на продукта. Мога ли да направя поръчка с куриер? Ще бъде ли удобно за вас, ако направя поръчката онлайн? Казах му, че не съм ползвал такова нещо и той ми разясни как стават нещата. Тодор изпраща снимка на инструкциите за използване на услугата. Прекопиран е сайтът на куриерската фирма. Това е онлайн поръчка. Необходимо е да я потвърдите и да получите парите, след което куриерът ще се свърже с вас. Стефан се съгласява. Не след дълго получава линк. Пуснах си номера на картата с всички данни. Колко пари има в картата, кодовете, пин кода също да вкарам и оттам следователно трябва да активирам и 3DS Security-то. Това не се оказа прехвърляне, а източване. С СМС от банката Стефан разбира, че превежда, а не получава пари. Блокирани са ми плащанията онлайн. Може ли да решите проблема по някакъв начин? Просто са ми удържани парите, а връщането им отнема до 7 работни дни. По данни на ГДБОП, пожилените онлайн годишно са над 100. Това, за съжаление, е една международна група, която с наши международни партньори работим. Имаме успех миналата година. Се задържаха лица в чужда държава. Експерти напомнят, че пари се превеждат по IBAN, а не по номер на банкова карта. Внимание трябва да обръщаме и на линковете, които отваряме. Защо ГДБОП не може да спре този тип сайтове? Тези сайтове се пускат в рамките на няколко дена, за да може жертвата да се хване и после този сайт се закрива. Ако се усъмним, задължително е да се свържем с куриерската фирма, съветват още експертите.